Става въпрос, че тази езиков бариера понякога доста голяма пречка това. Но ти ето пример. Всеки, който прави някакво по-голямо нещо, тържество, канехаме в селото. Учители, абе всички познати там ме канех на... Добре, а... Обаче, какво става? Като гледам на Раджеп учителя, събрали се гости, на маса само мъже, 5-6 души и аз съм, разбира се. Имаше момиче, имаше жената, първо. Просто това, което се приготви да е, доле до прозореца или до това до вратата, подава това ядето, но не влиза при това. Жените не писаха в компания на мъжката компания. Винаги такива. Първият път, когато бях канен на едно такова тържество, от първите 2-3 порции, които принесоха, се нахраних и толкова. А те на такива тържества правиха по 13 госпи. То няма време да се приказва от жени с мъжете, ако сготвят 13 години. И сега, те хапнеш мъничко от първата малко. Аз от първите 2-3 са наядох и готова. Първият път, обаче после свикнах. Първият път, трудно се, които казват. Не знам това, пък в завода, където работех, 80 на 100 беха турци, около 20 на 100 българи. Добре, чингитата турмозаха ли така, като беше? Кое? Полицаите, те не може да не са наблюдавали. Там бех на по-насигурно место от всекъде. Казаха ми кои ме следат, от кои да се пазим, се пазиш от... как беше Иван Гайдат, нали беше един и още един. Да, бе, просто ме предупредиха от кои да се пазим. И един Георгиев се казваше, идваше от време на време и този дето ми беше приятел, беше един от майсторите. Вика, Георгиев пак едва и пак пита за теб, ама какво пита? Еми, пита, идват ли някои, говориш ли против властта? Въобще не ли осъдържаме за от какво се интересуват, разбираш ли това? Така че знаех винаги кой от какво се... от какво да се пазаде. А защо не? Да ти кажа, порците в това, в стола, как бе. Месо с ориз, месо с това, ако това овнешко месо или пилешко или да. А когато е свинско, пише само, например, супа с месо или... Нещо с месо. Не пише от какво. Не го пише какво е. Не го пише какво е. А ти ядут ли? Ядяха ли го иначе турците? В повечето случаи ядяха. Малко си направих. Имаше някои души възрастни, които спазваха това менюто. Но в повечето случаи си ядаха. Хубаво. А
защо не, що се прибра тогава на насам? Що не взе жената и децата и да си остана там? Абе, жена си беше тук на работа, децата около нея. Те си гледаше децата тук. Идваше ми на свина от време на време. И така. Фактически наказанието беше повече за тех, отколкото за мене. Да. Какво да правиш? Но специално там, където бех и снимал туристите, не съм недоволен. Друга ли е бил ли си? Най-ми беше интересно, когато им сменяваха това имената и на чиновничките не даваха в селото, например, кой каква дължност нещо има да свали и това. Да свали шалварите и да обуя панталони. Или пък нищо да ви споропия. Да. И тогава ставаха да говорим те смешки. Що? Ами, немах телевизор още. Влизам в един съсед. Имаше телевизор и жена му, той беше учител, ама директор на училище беше. А жена му пък шефка на детска градина ли беше нещо такова, как да е. И в тех ходех често на телевизия да гледам. И влизам една вечер. Тая жена му облекла, махнала това шалварите, облекла един анцук и комбинезона така както отгоре, една ропия, но едно копче тук някъде го закопчала и то така се. И като я погледах, викам, комшо, какво правиш бе? Мода, викам, мода. Викам, нема никакви такава мода, нема, викам. Ще сложиш това комбинезона в това, в анцука. Рокята ще я закопчеш. Нема, викам, такава мода. Така. Я да кажа ти да го направиш. О, Боже Господи, как ще го направим, викам. Като мъжът и викам, бе, той беше един граманът. Едната му ръска беше моите двете. Викам, не, е да каже, той тази вечер я каже на карти. На карти и към няма да дойде. И така показах и това. А тя облекла това анцука. Без гащите има, беше, викам, абе, да ти се не видел. А пък след някой ден докараха едни тия малки телевизорчета, как ги казваха, аз забравих вече. София, не. Да си взех си едно телевизорче, вече станах независим с телевизора. И въобще, как ти кажеш, човек колкото повече живее, толкова неща попада, как ви кажа, некога приятни, некога неприятни. А питам за болшевиките и на работа. Кое? За болшевиките, да те питам нещо и за фашистите. При фашистите, аз съжалявам всички тия документациите, просто съдаха
при болшевиките, щом си анархист, бутат от това, ама не ти казват, че си видоват, че си напредил тая беля, нещо да не. Ти си осъден, че си анархист при болшевиките. Мене друго ме интересува, нямаш ли някои по-свестни хора там? Всичките ли бяха толкова проклети? Не знам. Когато бих изселял ли? Не, в полицията. В полицията нямаше свестни хора. Партийните членове? Не, те всички биха сърсени. Тук... Ами, знаеш ли, че за един лозунг против Франко и фалангата му, един лозунг, Франко го знаеш кой е, фалангата му, нали, 36-та година беше революцията, а 46-та година по случай 10 години от края на революцията. Издаваме една листовка, писана на ръце, против... Просто по случай 10 години от революцията, приключването на това. И затова дето не съм искал разрешение от милицията за този лозунг, бой, брат, ще е на денонощие. Разбираш? Добре, ти, нали ви излизате прибити там сини целите, не са ли пазят нищо, не са ли крият, че въбият или каже, защо не са крият? Абе, гледа се, било... Това го правим против явно, не против Франко, да лозим. Не, полицаите не са ли криеха като убият? Нали ще излезете после целите, ще... Абе, кой крие се? Това полицаите... Та си имаше специални билячи. Вътре като тук казват полицаите на тебе, имаше си специални билячи в това, в МВР-то. А те нови ли бяха или бяха преди, още преди девети работиха там? Абе, те си беха други, бе. Тие преди девети беха по лагери, да пушат. По изчистили ли бяха вече? Некои от тях беха. Ето, например, бившия шеф на полицията така, казваше се Кишов. Като бех в Белене, научих, че е там, в Белене, в една старческа група имаше. Бех много народ, нали? Обаче някакси правихме някакви вижди и имаше така едни възрастни хора, които работеха тази черната работа, дето копаха дупи. И от тях разбира, че този Кисов е там, в лагера. И горе-долу ми го описаха, къде се говори. Един ден излизам. Когато на вечера, гледам, познавам го, викам, това само това, сърба си червичката е. И аз леко-леко до него отивам. Здравей, господин Кисьов, дикна глава така и изпусна канчето с сървата да се разсипа. И почна да ревея, виж. Викам, чакай, тук сме вече равни, викам. Там, например, не съм при тебе, когато ти беше с пищофа, викам. Да разпита, сега сме тук, да, не викам, да, не зле си. И го питам, понеже тук
тия големите начаса биха ги избили, викам, слушай, от тебе не искам нищо друго, само да ми кажеш както оставиха жив за большевиките. Ами, и ми обяснява, понеже при мен, вика, идваха много доносници большевики. И аз съм казал, че ще ми разкрия всички, ама постепенно. След 5 дена, днес е един, утре след 5 дена друг, трет. И така, ако ме оставите жив, иначе няма ви кажем нищо. И те ме казва, оставиха, за да им разказвам кои большевики са били доносници, комунисти. И така. С тази хитрост си спасил живота човека. А то до едно положение, те са го уморили с го хора. Какво стана с него, знаеш? Като ме пуснаха. Де да знам какво е станало, но... Работа, че в концлагера имаше толкова различни хора, за различни простъпки, за различни принадлежности към някоя партия или към някое движение. Най-страшно беше там гладът беше най-страшен. Даваха по 420 грама хлеб. Работа не е по-силна. Тук нали, дават ферма някъде, тук сега ферма. Да? И викам, ние тази ферма, дето там правихме, не може да се сравнява с вашата ферма. В смисъл, изкорениме върбите там. Острова беше се цяло ураснало в върби, храстилацията. Всичко това се очисти стана орна площ, където се може да се сея, да се ореда, всичко. И понеже пръста наносна, всичко се ражда, с каквото се насади.